Пусна го е. Здравейте на всички сега хора. Днес сме в Созопол. Аз, Стилянския. Обърни сега камерата. Не бе! Телефон се обърна, за да се видиш ти. Няма нужда. Добре. Стилянския няма да се покажа, обаче да. И той е там. Приятелката ми и още две момичета, които в момента са на плажа. Ние тук се поправим малко, тъй като аз ядах и сега излязва едно ново видео, което искаме да видим. После душим, понеже аз карах няколко часа. Речникът е много беден на мене. Много бързо говори и нехам. Това е още. Почва изреченията с Стилянския в момента ни отидахме и никъде останахме в нас. Лично съм доста изморен от пътя, понеже карах. И покажах квартирката, сега ще ме разведа. Но да, това е спалнята, телевизорче, тук гардероб и всичко. Това е разтегателен диван реално. И тук трябваше да спи Стилянския, аз и Йоанна трябваше да сме в тази стая. Промяна в плана, понеже в последния момент едно друго момиче дойде. И общо взето в момента сме 4 човека и в момента чакаме още едно момиче, нали, приятелка на Йоанна. И това е банята. Загледай. Това е банята, огромно бюро, хубаво. Бюро, не е бюро. Плот. Кухненски плот. Кухненски бокс, точно така. Плот. Плот, кухненски плот. Тук са моите дрехи. Багажери. Багажери, това да покажа разказа. Ама тъй като часа в момента около 3, а от 2 до 4 се пази тишина. И така, айде до после ще се видим с вас, когато, не знам, като се случи нещо по-интересно, сигурно ще излезем после и оттам ще се включа и после от залата, така че хайде после. Така, сега излизаме, за да може да... Запазим барбекюто. Запазим барбекюто. Отиваме сега да се запишем имената на барбекюто, понеже има барбекю, но трябва предварително да се запише. И да се запазим място за утре, да. Това не се вижда. Това е такова паркинга, тук е градинката отнюхме. Не, няма се разкаква. В залата съм в момента. Общо взето, че е само гладиатор или как се вика. Не, тази машина нямам идея. Ама тя за нищо не става почти. Тя е скъсана и изчупена и така. Поправихме за Стилянския горе-долу. Не ми харесва това. Но хубавото нещо тук, и аз каква ръчичка правя, дъмбелети, те са наистина хубави. Те са железни, в смисъл от това старото желязо, което е смисъл, не са от тия новите. Да, истински тежести, точно. Не са и тия малки булкуци, които се произвеждат в днешно време, а са реални тежести. Има тук си го натовариш. И тук, както виждате, сме се наредили с Стилянския столчета, да знам. Мини диванчета, примерно, добре, така да ги наречем. Точно така, стават за кофички, тъй като днес имаме бутащите. И ще използваме тук това пространство за кофички. В момента ще използваме абсолютно всички налични ресурси, за да създадем нещо, понеже... Даже и тук на парапета може да се подпреш да правиш за текста. И парапета не е лош вариант. А навънка, между другото, хора, аз не ви показах, пука много як дъжд. Ще подправя някъде телефона, ще ви покажа горе-долу загрявката с Стилянския, което ще направим. Да, айде, започваме загрявката и след това към лице видеопори. Айде, мачки!
направя това включване само набързо, да мога да ви кажа, че общо взето същия ден вечерта не правихме нищо. И излязахме се поразходим само из града малко, но след това се прибрахме и това беше. Смисъл, легнахме си рано. Може би 12:30-1. Както казах, първи ден беше, всички бяхме изморени. Сега ще ви покажа кадрите от следващия ден. Извинявам се, че нямам глас, но ще разберете защо е така. В момента сме на плажа. Отидахме да се напомпим с Стилянския. Правим ни лицеви опори, кофички и лостове, тъй като тук има. И набирания. Да, набирания. Илана искаше да се снимам, пък аз не съм по принцип много по морето, не съм ял. Ядах, нали, един ориз там с такова, но то не беше кой знае колко, само да закуса. Кой закусва с ориз в 11-та. Другите отидаха в морето, ние сме двамата, защото е контент, като сме двамата, да. И може да се говорим нашите гости. Абсолютна синема е. В смисъл, ако някой иначе има два варианта, или много да се изкифи, или да помисля за луди. Абсолютно, да, съгласен съм. Ще се преберем после, ще направим едно басейнче до нас. Вечерта едно барбекю най-вероятно ще ударям. Може би към Стария град в Созопол ще отидем, защото аз, както казах, не съм хора в този град и ще снимам там каквото намера. Сега спирам клипа и най-вероятно ще се включват по-късно. Айде, чао! Хули миш? Хули? И общо взето тук е цялото място за барбекю, градинката. Тук колите са там също с паркинга. Чувам да видя Стилянския какво прави. Стиляне? 2000 years later. Свърш ли работа? Не, срах. Аз знам кой имаш предвид. Срах. Аз съм. Стигни бе. Стига така, покажи тук. Цялостно е мега скандал. Тук много съм червен, между другото, наистина от днеска. Клипче, маля, каква хубава скаричка, найс. Кой е това? 6 часа. Готов. Бориш салатка тук. Другите неща няма ги показвам, но общо това е. Кюфтенцата тук. Добре. Какво бе 6 часа? Много повече си 6 часа. Горе-долу. Ама важно да покажа аз с кого съм допринесъл в тази единка. Аз нарязах. Стилянски, какво ще кажеш за днеска? Забравяме изгледах на мастата, да се не може. Ще съм мажески съм мляко после май. Така върте, че не изглеждаш чак толкова по-високо от мене. Пък е така като бъде такова, ме се... Долу е на една шанс. 2-3 санта разлика, айде се. Ма ти си висок. Само да кажа, че аз съм 84. 83-4, то е... 6-7, да, високи чак е Стилянския. Проблема сега, какъв е казуса? Той бед ме градите много. Това е климатика. 21 стена направя на 20, по-вода ми замръзнат. Ще фана, аз предпочитам да бъда на бръката, ама да ми изчепнат градите, повече да не му болева. Той е жеки съм много, като някой аутист, седно тук искам да се изсуди. Разревах, между другото, не знам дали виждате. Вижте, аз разревах се. Махай се. Аз ще се оправя. Виждате си кисел. Брат, много се влюбя, човек, много се влюбя. Това е много гейско. Давай, на мъжи сега се опипа. Загравка става, брат, мъже. Нещастник. Я покажи как ги сгребаш. Той си стига, брат. Така, едно хубаво. Така, на мъжа се едно хубавичко. Чекъв се перайал. Харесва ти обаче, те е лошо. Харесва, човек, знаеш как се ебина. Ама изглежда, че ти харесва. Топката няма да му еба. То малкото е седено да се ебя, аз Тото е целта. сега ще настина. Нали това искаш? Как не бе го на клип? Да ми изчепнат градите, повече да не му болева. Общо взето в същия този ден не се случи нищо интересно, тъй като стояхме вкъщи цял ден, и единственото излизане беше вечерта и то за да отидем на дискотека, понеже гледахме да се крием от слънцето. Това беше, сега преминаваме нататък. Мачаре, Мала църква, говедарци и целият регион, на здраве на всички празнуващи! Отивам към плажа. В момента съм с GoPro, понеже телефона ми няма много батерия. И освен това искам да го тествам това GoPro, да видя дали аджаба изкарва някаква снимка, някакво хубаво качество на видеята.
Това ми е хавлията, Байер Мюнхен, понеже не знам колко от вас знаят, но това ми е любимия отбор. Ще идам сега към плажа и ще се видим оттам. Айде, чао! Sada много фърче. Много красиво да има. Уникално. Гледайте, какво става. Тук отзад плажа. Даже камерата не може да го... Оп, ма не хваща на нас, бе, ето. Погледна тук. Гледайте какво става, там е долу е лодката. Покажи ни краката. Ево и краката. И моите крака. Мале, много е високо, наистина, просто е... Вау. Между тук има хронометър, така ще видим дали ще не изперат, да. Да, ама ти 5 минути не Тук има хронометър. Няма нищо, такъв е страха, мене ме е страх от високо. А е нещо разкошно, в смисъл много е високо и тук отзад може да видите балона. Много спокойно, едно момиче преди нас каза, че било много гадно и не би повторила. Не, аз между другото, като човек, кое е гадно. като човек, който го е страх много от високо, ама наистина много, а тук е много високо. Много е красиво, наистина, със сигурност е много яко. Там виждате ли какво има? Нищо, там е Азия. Ето тук джетове, метове. Ето бе тебе. Мале, много си добре излязва човек. Муцка. Какво е чувството? Нямам посъд. Държи да здраво, много здраво. Да. Много. Така си хубаво. Зали слънце. Мале, разкушно и това човек. Медузата вече? Медузата. Той не може, не знам как. Ама се види, че изкъпа къща. Защото екрана е малък, ама ще се зумни, ще се види. Седахме тук, скочихме, аз не можах да го снимам, че скочихме, ама... Където ми е вяра, скочихме. Добавте. Така хора, аз си поръчах пилешка тортила. За първи път виждам такъв тип картофи. Иначе Йоана, ти какво си поръча? Салата Цезар с морски дарове, ама и злапа в веки. Хареса ли ти? Да. Какво е това за пиене? От което не е останало много. С ананас. Много хубава лимонадка. Ай, ще ми се пиш, благодаря ти. Тук е GoPro-то. Чакай да фокусира малко. Тук е GoPro-то, с което снимах преди малко, като се бяхме качили. И така. Сега затварям и се виждаме после с вас. След целия ден бяхме много изморени, поради тая причина не снимах. Затова вижте сега снимката на Йоана с котката, която намерихме на улицата, както и горе-долу как се прекарахме остатъка от вечерта. Happy birthday! Честито рожден ден, жива и здрава! Машина! Да, на тази снимка особено много се харесвам, няма да лъжа. Впоследствие Йоана искаше да се снимаме двамата на плажа, имаше доста несполучливи опити, както виждате, но накрая станаха някои хубави снимки и с това завърши вечерта по особено хубав начин. Менти. Значи историята е много проста. Влизаме в дискотеката, аз съм с нагласа. Аз съм с нагласа да се видя с печалите. Гошето и бабата топ. Топ аутфити, брат. Топ аутфити. Историята продължава така. Почвам в Банско, приключи в Дупница. Ма ще приключи в Стара Загора. Първо искам да кажа, аз не бях много на вид. Ама странични хора ма навиха. Да, да тръгваме.
Те, събираме са ние хубаво ни. Пиваме се. Мене не ме хваща алкохол, както винаги. Ма аз се не пия много. Аз помня 3 чаши, някой казва 5. Може и по-малко да са били, може и повече. Като си иде. А? Повече. Не, помня, че накрая... Бяха ти като сока почна по едно време. Толкова се оплаши, че има женски около тебе. Айде, дай да изпием, братле, чашата на екс, да не бъдеш здраве на здраве. Не, то почна да влиза като вода. Снимай мене. Само да кажа, искам само да медна. Искам го да даря на здраве на едно момиче, което голея цяла вечер. И знаеш какво направи по въпроса? Да си изпи цялата чаша, за да няма с какво да даря на здраве. Ето е мастермайнд. Но чувам аз да я дам на здраве, а да се мъглея цяла вечер. И та се дърпа и мъглея като полезно изкопаем. Виж как се дърпа. И дойдоха другите две приятели, ще бяха 4. Дойдоха другите две приятелки, на тях трябва да дам на здраве. A few moments later. Оля са на кола, повече от тебе, ти от ли сега? Бати, не битови алкохолици, като битови алкохолици. Като. Сок с вкус да протокал. На следващия ден просто тръгнахме отново към Сливен. Останахме там същата вечер. На следващата сутрин тръгнахме, вземахме мишките и като цяло се прибрахме в Пловдив някъде по обяд, понеже трябваше да отскочим до Карлово, тъй като Йоана имаше малко работа там. Общо взето беше супер яката почивка, много се изкефих. Това е може би най-хубавото меморие от всички времена, според мен. Абонирайте се за канала, много ви благодаря за отделеното време и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!